Здравейте, приятели, ето че продължаваме с втори епизод от поредицата на футбол менеджер с отбора на Ботев Враца. Продължаваме с прекрасното си представяне, просто не съм очаквал да се представим толкова добре. Поне до момента, сега ще видите мачовете, които записахме. Първият е срещу Пирин Гоце Делчев, като домакини бяхме на Ботев Враца. Виждате, 20 градуса беше тогава. 3-0 победихме. Андрея Танасов кара един гол и 2 гола на Иван Коконов. Виждате зрителите, 4388 зрителя бяха, Антон Костинов беше съдята, статистиката е 11 удара на 4 точни, 7 на 5 за Гоце Делчев. Следващият ни матч беше срещу Спартак Варна за купата на България, където завършихме 0 на 0 при 6652 зрителя. Виждате просто много добра статистика за нашия отбор, 22 удара на 4 точни. Все пак не успяхме си отбележим гол. Следващия матч паднахме тук доста лошо от Етър Велико Търново. С 2 на 1 победиха Етър на стадион Ивайло. Пред 1258 зрителя. Любомир Цеков кара в 54-та. В 45-та... Тоест ние поведохме 45-та минута чрез Румен Рангилов. Резерва, той ми е резерва по принцип. След което Любомир Цеков изравнира за това в 54-та и Дурмушали Сейд Ходжа направи обръщалка в 57-та минута за 2 на 1 за Етър Велико Търново. Следващия матч беше срещу Черноморец Бургас, където се игра на стадиона ни във Враца пред 4000 зрителя. Николай Маринов кара в 54-та минута. Можехме да вземем 3 точки, но Лъчезар Балтанов и юношата на Левски успя да изравни в 94-та минута. Успя да изравни той за Черноморец. Следващия матч е за купата на България срещу Спартак Варна отново. Вторият матч е един на един завърши той, но все пак продължаваме, тъй като сме вкарали гол на чуж терен в 80-та минута. Илия Илиев кара. Виждате пред 943 зрителя, не бяха кой знае колко много на стадиона във Варна. И ето следващия матч, който отново победа, казвам ви, просто не съм очаквал такова добро представяне от моят отбор. С 2 на 0 победихме Ботев Пловдив. Иван Коконов кара в 38-та и Адриан Танасов отбележи в 62-та, в който впрочем вече има 11 мача, 7 гола има вече Андрея Танасов. Дори може да ви покажа головете, ето сега ще ги видите. Много добре се представяме за момент. По принцип целта ми е да стигна по едно топ 10 с Ботев през този сезон, но като гледам ще стигнем и по-напред, разбира се, продължаваме да играем толкова добре. Сега ще видите головете срещу Ботев Пловдив. Нямам толкова време да ви показвам всичките голове, но ще видите сега как стана първият ни гол. Между другото, извинявам се, ако чувате някакъв шум от микрофона ми. Нещо ми се... Имам някакъв проблем с микрофона, но се надявам на следващия епизод да го оправя. Ето отново сега. Виждате гола, Николай Маринов прекрасно тук успя да центриране на коланки, виждате какъв гол от нищото на Иван Коконов, доста добър гол вкара, просто от нищото дойде този гол, ето го и вторият, центриране на Илия Илиев и Андрея Танасов засече тази топка. Така, това сега ще ви покажа какви мачове ще видите в следващия епизод срещу Лудогорец. За група срещу Берое, ЦСКА, Пирин Гоце Делчев за купата и срещу Левски сигурно. Виждате просто какви съперници очакваме. Лудогорец, Берое, ЦСКА и Левски. Следващите мачове доста трудни имаме. Доста трудни мачове. Класирането до момента. На второ място сме с 21 точки. Лудогорец на първо 23. Просто много добре се представя до момента. Виждате ЦСКА. Доста изненадващо с 11 точки в момента. Също така и Левски, те са 12, те са доста малко. Резултатите виждате до момента от този кръг последния. Миор Перник по един Левски с 2 на 1. Гоце Делчев побеждава с 2 на 1 ЦСКА. Литик си Локомотив си разделя точките и Черноморец Локомотив София също. Друго да ви покажа. Финансите нека видим. 12 000 лева сме този месец вътре.
миналия 22 000. Общо този сезон 33 000 до момента. Така. Сме вътре. Надявам се да компенсираме тези загуби след края на сезона. Player stats. Така, до момента Марселиньо, рейтингите, на първо място Светослав Дяков до момента от Лудогорец, Дарко Савич от нашото отбор на пето място до момента с рейтинг от 7.54. Виждате, Андрей Атанасов е първи в голмайсторската лига до момента с 7 гола, на втора Марсиньо с 6, червени картони Ангелов е с 1. Ами да, това е общо за този епизод. Знам, че не е много дълъг, но просто не знам какво повече ви показвам. Давайте съвети, коментирайте, оценявайте и, разбира се, очаквайте следващия епизод, в който ще видите доста интересни мачове. И да, чао!